Мамо, толкова много съм научил от теб. Ти си ми дала сила, посока и сърце. И днес, когато ти говоря, искам да чуеш едно: благодаря ти, че си до мен и че те има. Благодаря ти, мамо, че дари ме с най-скъпият за мене дар. Живот на мене ти ми даде, живот изпълнен с доброта. Благодаря за нощите безсънни, за твоята любов голяма, за залъката и сладък от ръцете, които могат да прегръщат през сълзи. Благодаря за твоето сърце голямо, туптеше то с моето в едно, в трудностите и неволи мои. То бе до мен и бяхме заедно. Ти учеше ме как да вярвам, мамо, как светлината в трудност да се пази. И днес, когато пътят ме изпитва, в гласа ти чувам сила да не спирам. Ти беше моят пристан, тих и верен, когато бурите ме връхлетяха, и всяка твоя дума ме издигаше, като молитва шепната с любов. Откъде ли толкова сила имаш, мамо? Откъде ли блика тази топлина? В душата си ме носиш, мамо. Благодаря ти, мила мамо, за обичта, с която ме крепиш. В сърцето ми оставаш ти, единствена ти моя на света. Обичам те, мамо.